Здравейте! Много се радвам, че тази седмица имаме женско видео, което ще бъде на тема как сме забавлявали Амая от 0 до 2 годинки и как махнахме тази прословута биба. Изключителна епопея в нашето семейство и много любопитна история, бих казала, така че останете до края, ако искате да чуете и нея. Преди да започна същината на това видео, искам да ви кажа две неща, т.е. да ви помоля две неща. Първо, напишете ми в коментар, коя беше любимата игра на вашето дете от 0 до 2 годинки и коя според вас беше играта, която го разви най-много. И също така, като второ нещо, искам да ви помоля да се абонирате за нашия канал, ако съдържанието ви допада, било то за майчински теми, за нашите travel влогове или нашето ежедневие, което споделяме с Наум постоянно. Вече, надявам се, забелязвате, че е всяка седмица. Така че ударете, абонирам се и една камбанка, ако това съдържание ви допада. Докато се опитах да структурирам това видео, написах първа точка увод, тиренце, без претенция. Какво имам предвид без претенция? Много е тънък момента, когато става въпрос за дете, разбира се, и когато някой ти казва как той отглежда своето дете. В никакъв случай не искам да си мислите, че аз тук съм седнала и ви казвам, това е най-доброто. Това, ако го правиш задължително, и на теб ще се случи това, и на твоето дете, и то ще развие това умение. Примерно. Това всичко споделям, за да можем да съберем в това видео, в коментари и моя опит, и човек да има някаква база за сравнение. Също така написах, че е с претенция, защото откакто се роди Амая, т.е. първите 3 месеца и 3 месеца преди да родя, аз само говорих за Монтесори, който не е чувал от вас, Мария Монтесори. Тя има един специален подход и модел към децата. Ако ви е интересно, може да влезете и да прочетете, но именно заради това повече аз няма да я спомена, защото наистина започнах да го приемам като една претенция, както у себе си, така и у околни около мен, които започнаха да наричат Монтесори всяко нещо, свързано с отглеждането на детето. Та така, продължаваме сега с първата част на видеото, която споменах, че ще бъде за игрите. Във втората ще бъде за бибата. Под формата на игри за отглеждане на детето, забавление на детето, го разделих на две. Като първата е кръстих направи го човек, а втората е разви умения. Помежду им, разбира се, те имат общо нещо, но в първата част направи го човек няма да ви давам конкретни примери, а ще ви споделя какво имам предвид. Наскоро се видях с една моя приятелка, може би вие сте чували, Полина София, целувки Поли, и с нея си говорихме, че всъщност най-важното нещо от развитието на детето, тя го беше прочела и го развихме като тема, от 0 до 3 годинки не е да може да каже на колко е годинки, да покаже с пръстче или да си каже името, което е страхотно, жестоко. Ние също се стремим вкъщи тези неща, Амая да ги придобие като умения, но най-важното нещо е детенцето да се справя в ежедневието си само. От ранна възраст да започнем да позволяваме на децата дори онези така забранени и опасни неща, разбира се, с наш надзор, но те да се сблъскват с тях, да ги опитват, да ги пипат, да разбират, че всъщност това нещо не е толкова страшно и че те с всеки изминал ден ще придобиват това умение да се справят с този даден предмет. Давам пример с ножица, вкъщи на Май даваме само под мой контрол ножица, белене, белачка тя си има нейна, всякакви такива неща, които на пръв поглед са опасни, но всъщност тя ми помага в ежедневието, тя се чувства част от нашето ежедневие, като един зрял и голям човек и разбира се, развива много неща от децата, една такава на спокойствие и самочувствие. Вкъщи сме сложили на първия шкаф, в един ней шкаф, много нисък, обувчиците и шапки, ръкавички, така че тя да може да ги стига, да ги избира, разбира се, подбрани предварително от мен или от баща й. Но така, всичко това смятам, че развива доста по-бързо и придобива навици, които улесняват нашето ежедневие. Това е за тази част, няма да ви казвам на битово ниво вкъщи, кое и как вие бихте могли да направите и да ви дам идея. Споделих вкъщи как позволяваме на Амая повече по неща, от много маничка. Втората част са вече същинските игри. Тук отново не съм разделяла, не съм записвала точната дата и точната възраст на детето, защото е, разбира се, строго индивидуално. Използвах класическите 0 до 3 месеца, от 3 до 6, от 6 до 12 и от 12 до 24 месеца. Смятам, че така е най-разумно. Директно започваме с 0 до 3 месеца. В този период, освен че детето спи и родителя е малко такъв, вместо и той да си почива, ми гледа детето и си търси, сам си намира работа в този период.
Това може да го каже, разбира се, един родител, който вече има 2-годишно дете. Но така, гледаш си детенцето, радваш му се, храниш го и какво можеш да му направиш, освен да му сложиш черно-белите картини. Те станаха много известни, черно-бели карти, които аз лично правех от картоните на чурпогашниците. Рисувах с черен маркер различни фигури, квадратчета, триъгълничета и ги оставах пред лицето им. Като в старото ни жилище имахме една голяма капандура и на тази капандура тя много е съзърцаваше, влизаше светлина и се получаваше един контраст, който много хващаше вниманието ѝ и това беше първият момент, в който тя започна да си приковава вниманието и ние вече да виждаме, нали, вау, тя започва да фокусира. Та от 0 до 3 месеца е това. Вече от 3 до 6 месеца включихме активната гимнастика. Разбира се, може би като повечето родители, активната гимнастика се включва много рано, излишно рано, но това винаги се подарява като се роди едно детенце, все някой ще ти го подари. И ние родителите в нашето семейство, например, винаги бързахме и продължаваме да бързаме, да даваме на детето играчки и неща, които са за малко по-напред във възрастта му. Метнахме Амая на гимнастиката от много рано. В един момент, разбира се, тя започна да се забавлява на нея, да дърпа различни неща. Започнахме да я слагаме пред огледало. Това също е нещо хубаво, което съм чела, което развива пространството на детето. Добре е да се съзърцавам. Отново му помага така, развитието му да бъде с една идея по-бързо. И от 0 до 6, т.е. от 3 до 6 месеца, какво друго правихме? Започнах да давам на Амая много, много финни неща, с които да си играе. Разбира се, под мой контрол и под на баща й. Всички тези дребни неща, които й давахме до нейната половин годинка, хвърляхме телефоните някъде настрани и сега играеш 10-15 минути с детенцето. Това го споделям, защото за много родители биха казали, вау, това е опасно. Те много неща са опасни, обаче ако ние сме до тях и им помагаме, вярвам, че тези неща много по-бързо ще спрат да бъдат толкова опасни. Че те са опасни, са опасни. Още преди половин годинката на Амая започнахме да въвеждаме книжките, като тя си имаше такива шумкащи, които закачахме на активната гимнастика или на шезлонга. Научи се как да ги хваща, да ги дърпа, да ги разгръща. Също така аз започнах много да ѝ чета и баща ѝ. Звучи странно, тя наистина беше малка, губеше търпение. В интерес на истината, може би до годинка губеше търпение на книжките, но вярвам, че подобни неща създават една рутина у родителя, един навик, който е хубаво да се създаде, разбира се, по-отрано и по-етапно, да създаваш навик на детенцето, че всъщност книжката откъде се отваря, заслушване, концентрация. Така че тя до ден днешен, вярвам, че понеже много рано започнахме да я четеме, тя сега отделя доста сериозни часове в ежедневието си, точно с четене на книжки. Продължаваме към по-забавния период на децата от 6 до 12 месеца, в който ние вече може да вкараме повече неща, повече игри, повече да ги забавляваме и на самите нас да ни бъде интересно, защото няма какво да се лъжим, когато едно бебе наистина има моменти, в които имаш някакво отекчение. Нали, то нищо не иска да си играе, а ти трябва там да стоиш да го вардиш. Та от 6 до 12 месеца, сега ще покажа снимка, защото вече я нямам, такива домашно направена кутия, в която може да сложите неща, които да се дърпат, да се късат, да се отлепят. Например, тази идея, която ще ви покажа, е да закачите катинари, ключодържатели, разни гайки и ключове и така нататък, които отново да развиват фината моторика на детенцето. Сега тук пак отваря много бърза тема за фината моторика, защото за някои родители могат да кажат, за какво е толкова се занимават децата да хващат, да пипат, нали, да им развиваш точно тези качества, при положение, че в един момент дечицата всичките се изравняват. И аз вярвам, че е така. Нали? Един родител, който е прилагал тези неща, един родител, който не е, след една определена възраст дечицата си стават абсолютно наравно. Но вярвам, че децата, с които е работено от тази финна моторика, нали, за развитието и придобиват по-бързо качествата. Значи те всички деца ще ги придобият, но ги придобиват по-бързо и тогава става по-лесно на родителя. И наистина вярвам, че Амая много по-бързо, точно заради това наше фиксиране, да започне да хваща, да пипа, да фино, да къса, да отлепя, тя започва да ги придобива, да се държи, да разбира кое е за ядене, кое е за пипане, кое не е. Дори вярвам, че самото говорене и тези центрове на мозъка, които се развиват успоредно с фината моторика, стартираха нейното по-бързо развитие. Нейното говорене доста по-бързо. Това е наблюдението ми в моето семейство, затова си позволявам да го споделя.
И точно в тези месеци имаше много игри, с които тя може да се захваща точно за финна моторика. Давах и една чаша, която е пълна с сламки и тя ги дърпаше една по една. Също така тези купчета, които се пускат вътре в дупки и излиза от другата страна. Пъзели разни, които са с дребни части. Тя тогава въобще не ги е нареждала, но поне хващаше някакви дребни неща и ги размотаваше от една ръка на друга. Този период от 6 до 12 и вече след 12 до 18 месеца на мен малко ми се слива, защото някакси плавен преход Амая започнах да въвеждам на Амая. Първоначално, например, зеленчуци, плодове, животни, но много отдалеч. Давам пример с плодовете и зеленчуците. Първо започнахме да ги сортираме. Например, разделила съм в една две купи, сложила съм, да кажем, два банана и две ябълки. И сега и казвам, хайде единия банан в тази купа. Същото виждаш ли го някъде там? Виждам го, хоп, хайде и другия банан. И така, много постепенно започнах да и въвеждам плодовете и зеленчуците, като първоначално беше точно така със сортиране, после започнахме да ги назоваваме, а вече започваме да ги разделяме, нали, когато стана по-голямо, кой е плод, кой е зеленчук. Но това беше страхотно за нея, от гледна точка на това, че първо тя започва да събира две и две, както се казва, това прилича на това, а значи двете ще ги извадя. Пак този 6-12 месеца или 12 до 18, но около годинка, хайде така да го кажем, започваме и да ги опитваме вече, защото тя до момента беше ги опитвала, знаеше какво е банан, разбира се, но например не знаеше какво е сурова тиквичка, което и дадох, или сурова чушка. Всеки един зеленчук и плод, който въвеждахме нов и който сортирахме, отделяхме, да кажем, около 2-3 дни на всеки нов, докато не събрахме една голяма кошница, която вече започнахме да разпознаваме, но всеки ден опитвахме от тези плодове и зеленчуци, кое харесва, кое не харесва. Та беше готина и забавна игра, както за родителя, така и за детенцето. Спомням си, че ни бяха подарили един ноев ковчег, аз съм го показвала, той още е тук, което беше с животни подвойки. Това също е идея. Ако нямате такъв нов ковчег с две жирафчета, две слончета и така нататък, примерно може две капачки, две батерии, две четки и така нататък, и да направите една такава кутия, която да се сортират нещата. На детенцето също ви било интересно. В този период, естествено, започваме да учим Амая и тя задълбочихме това мялкане, мялчене, мукане, нали, как прави кравичката, как прави това, как прави онова. При всеки родител, може, при повечето родители може би е така, че в един момент пък не можеш да ги отучиш, че котето, нали, не е мяло или там не прави така, ми това е коте. А Майя можеше да казва коте и така до последно някои думички обичаше да си ги назовава с звуците им. Но да, учихме животните посредством пъзели и книжки и също така грижа. Значи започнахме да правим тези така наречени ролеви игри, които сега вече, когато е в периода 18-24 месеца, се задълбочиха. Но стартирахме още от годинка. Първо с нейните кукли, една грижа за нейните кукли, от страна на мен, на цялото семейство, дори да отиваше на гости у бабите, т.е. чевилчичките на куклата се мият, зъбките се мият на зайко, т.е. всички играчки в къщи се опитахме да ги включим в рутината на Амая, защото наистина много по-лесно след това я манипулирахме, тази така тряскаща дума, но да, манипулираш детето посредством нейните играчки. Ето, видяли Яйо, не го е страх, че си ударил крачето и че съм му сложила лепенка. Или ето, видяли Яйо, колко съм очистил ушичките. Е, такива неща, които до ден днешен работят. Ама има една емпатия около играчките към нея. Това се и създава според мен точно с тази грижа. За, примерно, ако е момченце, може да са животни. В нашия случай си бяха куклички с количката. Да, и бутане, галене, рясане, мазане на кремчетата и така нататък. От 12 до 18 месеца Амая започна сериозно и да свири на инструменти. Подариха ни ги и за нея беше истинско щастие. Подариха ни пиано, барабани и едно там, забравихме името, сега ще ви го покажа, просто ми си го изключих. Голямо щастие, първо, ритмичност, танци, разбира се, тракане с пръщчета, с малките и сладки ръчички на Амая. И още нещо, преди да ми преминем към следващия период. Пак така, от 12 до 18 месеца Амая започна да купих на Амая от Джъмбо такива пластмасови буквички, нали, от българската азбука. И тя започна да ги лепи по магнитна дъска. В този период започна да ги познава. Първо започна от номерата на колите, това също съм го казвала навън, но вкъщи, коя е тази буквичка? А, Б, О. И беше много интересно. Първо да си ги вади и самата тя да си ги подрежда, да ги слага на дъската. И второ, защо пък, нали, да не знае буквички, не че е нещо чак толкова важно. Идва
този забавен период от 18 до 24 или иначе казвам година и половина на децата до 2. Тогава те стават, в нашия случай, тогава Майя влезе много в час, както се казва. Дали защото в този период бяхме един месец и на морето, а пък нали са казали старите хора, че децата растат повече на море. Не знам, но много рязко дръпна. Тук вече се задълбочиха много ролевите игри, както казах вече. И сега до ден днешен Амай иска нон-стоп да си играе с куклички, нон-стоп си прави етюдчета, защото преди това винаги ние бяхме с кукления театър пред нея. Сега тя просто изведнъж започна сама да хваща дори козметиката ми, когато аз се гримирам. Тя хваща два флакона, например дезодорант и лак за коса. Ти как си днес? Добре съм. Ти как си? Искаш ли да ходим в парка? И нон-стоп някакви ролеви игри си играят, което е супер, защото тя се заиграва самичка. Накупили сме и малки куклички такива, които също са и много удобни за ръчичката и позволяват сама да играе с тях. Тук включвам и рисуването. Тя, може би, на Май се позволява от годинка, позволява как звучи, но се насърчава, нали, когато можеше да хваща нещо, да мацка там, да плока. Имаш разни такива боички, само четка с вода, на която ето така размазваш. Но сега вече си има една масичка, която направихме точно от, на 18-ти месец. Една масичка, на която сме разделили от едната половина са... Така, от едната половина са нещата и за рисуване, блокчета, за отцветяване, всякакви такива неща. А другата страна се отваря масичката и кейска, не знам дали казах, е за пластилини и за моделини, не пластилин, няма да кажа пластилин, и моделини, и тя има такива зеленчуци, плодове, които се разрязват с нож. Така че сядаме и тя се избира от коя страна иска да си играе. Пъзелите, аз съм ги показвала, вече започна доста да играе с пъзели, които трябва да постави на тяхното определено място. А сега вече започна да реди от тези пъзели, които са четворки или шестици, но чак сега, доста по-късно, може би. Тук отварям и тази скоба, че всички близки, аз включай, наши близки, ни подаряваха чудни играчки за Амая, игри, развиващи, но... Аз с ентусиазма ми дай да ги отваряме вече, ги спозагубих точно когато Амая нямаше нужда от тях и сега, когато вече биха били супер полезни, разни готини развиващи карти и един куп неща, пъзели, всичко това се поразпръсна за последната половин година и тя сега, когато би могла да си играе и биха могли наистина да развият нещо в нея, ние ги събираме от тук и от там и ги нямаме в пълна цялост. Това ви го казвам, трудно се случва, защото като подарят нещо готино на детенцето, искаш да го отвориш, но аз тук в последните няколко месеца просто прибрах няколко готини неща, които я забавляваха, но нищо не я научаваха, просто ги размотаваше тези всички части от игрите. Прибрах ги в един шкаф и си казах, живот и здраве, просто ще ги изкарам. Трябва да съм и аз отговорна. И на ум, разбира се. В офиса съм ги скрила, затова включвам и него в това. Така, прибрах някакви играчки и внимавам вече какво и давам и дали тя няма просто да го съсипе, без да научи нещо от тази игра. И за финал на този период ще кажа, че и позволявам това, малко се връщаме буквално в началото на това видео, че и позволявам вече доста неща вкъщи, наистина да пуска прокосмокачка, да мете, да фаща парцала, тя си има нейн парцал и да мие мокро и го чистим тук шкафове и се забавлявам, чисти си нейната кухня така както аз си чистя моята. Изобщо вече мога да я забавлявам доста по-адекватно и както казах на мен да ми бъде интересно, като тук говоря в единствено число, защото в момента аз ви го разказвам, разбира се вкъщи сме с тати. Тати си има определени игри, аз имам определени игри и е много смешно, защото тя като е свикнала по един начин да играе с баща си и после... Айде, бе, мамо, айде! И аз съм, бе, мамо, какво искаш да правя тук? Не знам как си играе тази игра. Тати прави така, аз правя, еди, как си? Та така е, сладко е. Сладко е, сладко да си играем с децата, да им отделяме време и вярвам, че всички тези игри до някаква степен са подпомогнали развитието на Амая. Дали е така или не, не мога да кажа. Вярвам, че е така. Сега продължаваме към втората част на видеото, която е за бибата на детенцето. Тук ще се постарая, пак така ще говоря бързо, ще се постарая да ви обхвана цялата тема в пълен план. И започвам от там, че както може би във всеки родилен дом, на бебето му се дава биберон. При нас беше така. Ние не се научихме всички тези дни в болницата как да го пъхаме този биберон в устата, но те винаги след бани и след хранене ни я връщаха с бибка в устата.
Прибрахме си я вкъщи, сбивата, тя изплю веднъж и ние повече не можахме да я сложим. Включай, че бях накупила всякакви други битки, розови и всякакви, тя не успя да се научи и ние забравихме. Докато не стигна онази епопея, за която съм ви говорила, в която Амая не отказваше да пие от шише, една позната ми каза да й дадем бива, че така ще се научи от самата захапка. Дадохме им бивата, тя свикна с нея на третия си месец или четвъртия, свикна с шишето и така тръгнахме ръка за ръка с шишето и с бивата, като тя започна да я смуче само вечер, което беше супер за нас. И постепенно, обаче мама и тати, излизайки навън, водейки я посрещи, започнаха, когато Амая нещо буйства и става кисела, да и хоп, пъхаме бивката в устата и тя така от време на време започна да се успокоява вече през деня с нея. Тук изобщо не говоря за приспиването, колко по-лесно ставаше. Тук отварям една скоба, че в моментите, в които споменавам бивата с добро, трябва веднага да ви светва лампата, че от бивата се отказа много трудно. Както детето, така и родителя. И е изключително труден период, особено ако детето е на по-напреднала възраст вече. Така че да, има си позитивите, но има и огромни негативи. Ако сега трябва да върна времето назад, щях да дам бива на Амая. Моля ви, не ме съдете, наш избор семейне, но щеше да бъде в много по-ранен етап, щях просто да я махна. Чисто егоистично, може би я продължихме да я даваме вече и на годинка и половина и плюс, което довежда и до промяна на захапката към две годинки, промяна в говора, нали, в издаване на някои звуци, пак казвам към две годинки. Но така, връщаме се на онзи период, в който започнахме да я даваме повече на детенцето, тя да се приспива лесно с нея, всичко беше супер. Постепенно тя започна да иска и яйо навънка и се почна яйо, къде е бивата, къде е изпускаме бивата, в колата, спира се колата, тя къде е изплюла, къде е изхвърлила, но така, бутахме го някак си успоредно, нали, развитието на детенцето с тази бивка в уста, до момента, в който тя наистина започна много често да я иска. Осъзнахме, че тя е изключително зарибена и вече през деня доста по-често започна да се слага в устата. Тогава решихме да предприемем първите стъпки. Класически ще изрязваме бивата, защото бях чула няколко метода да се изреже бивата, да се потопи в нещо, да се загуби някой да е откраднал или да се закачи някъде, да се изхвърли през тераса, нали, някъде да се отиде тази бива. Пробвахме с изрязването на бивката, тогава аз купувах тези бипс каучукови, не е спонсорирано, нищо в това видео не е спонсорирано, но те са ни стумбени отгоре и ние изрязахме повече от половината, понеже въобще не разбирахме какво правим. Дадохме и бипката, тя беше изключително щастлива, че някой куче изял бивата, но когато дойде момента за обеден сън, тя изпадна в истерия, взе да я плюе, да я хвърля, да буйства дълго време и аз реших, че въобще не е момента още. Мина се, не мина някоя друга седмица. Тук е важно да ви кажа, че ако ще махате бивата, детето трябва да има една биба. Хайде с другата бивка, здравата, хайде нея да я пробваме. Тя имаше 3-4 до момента. Хайде нея да я пробваме, изрязахме я. Изрязахме малко по-малко този път. И Амая, хитрушата, разбра челъма и започна да я смуче и изрязана. Та и това не ставаше. Решихме, че този модел при нас не важи. На последващ етап отидохме на оглед, т.е. не на оглед, отидохме да видим детската градина, в която искаме да я пускаме и тогава директорката най-вежливо и учтиво ни каза, Амая тогава беше с пелена и тя все още е с пелена, това е също въпрос на друго видео и много се надявам да направя такова видео, в което ще бъде със заглавие как махнахме пелената, но така, надяваме се, че това ще се случи. Тогава директорката каза, вижте пелената, ще отиде в градината, ще види всички дечица как ходят до туалетната и просто ще я махне. Докато с тази бива, тя си е абсолютно наркотик за детето и става много по-трудно, децата стават много раздразнителни. И ние си дадохме сметка, че две деца да има в групата и които са се махнали бивата, ние да си докараме детето там, просто няма как да се случи. Имахме тази мисия, в крайна сметка, ако ще пускаме детето на ясла, тя трябва да е без биба. Какво правиме ние? Течето купи книжката, Арчи и Биберонът. И се започна едно четене. Сега, в книжката в Арчи и Биберонът концепцията е, че Арчи е много сладко котенце, което в порядъка на 4 странички се отказва от пипата си и я закача на едно дърво.
Изобщо не съм вярвала никога, че този метод при нас може да проработи, защото ми се струваше много романтично как детето чете му и той изведнъж отива и си закача бибата на дървото и той вече няма биба и всичко е супер лесно и бързо. Но аз съм упорита и всяка божа вечер аз четох Арчи и Биберона. През деня и аз и баща и така ентусиазирахме, леле, Арчи колко е готин, виждаш ли го, ти си с биба, ама Арчи как го остави, колко е голям, колко е зрял, колко са горди родителите му, така. До един момент, в който трябваше да заминем за Турция за един месец, както може би някои от вас знаят, и се почувствах много разочарована от нас двамата с Наум, защото ние до момента не я бяхме отказали, не се получиха нещата и си дадох сметка как отиваме в чужда държава на ново място и как Амая е изключително стресирана от това нещо и аз по никакъв повод не мога да махна тази биба. Казвам аз, защото пък с приспиването аз съм го поела повече и в случая просто исках някой ден да я видя как тя се заспива без биба. Та заминахме за Турция, бях решила, че няма как да се случи. Детето там пък постоянно искаше в устата си, цока. Направо почна да ме, не знам, да ме хваща толкова много яд, че сме го докарали до там. Вече видях изкривяване на зъбките. И така, обаче Амая в Турция започна и да иска да закача бибата на дървото, да пита къде мамо, тати, нали, да изберем дървче, айде да я закачим. И ние тогава осъзнахме, че май момента започва. И няма да забравя как една сутрин, беше 5 сутринта, тя се беше събудила от петел или от джамията, не знам. И я видях как настървена е цоцката бива в устата и как всъщност аз съм там до нея. Зайчето е там, гушкам я, милвам я, тя се вкушила в мен, но тя все пак се опиянява от тази бива в устата. И си казах, че тази зависимост трябва да я разкарам максимално бързо. Станахме сутринта и им казах, пичове, днеска махаме бибата на сестра ми и на Наум. И така започнахме да ентусиазираме детето, днеска ще намерим най-голямото, най-хубавото дърво. Хайде, беше толкова щастлива Амая, а ние всичките бяхме стресирани по свой собствен начин. Наум според мен беше стресиран, освен за детето и за това, че аз бях супер изнервена и че го чакаха две стресирани жени вкъщи. Сестра ми беше супер носталгична, тя пък плака, защото вече, видиш ли, детенцето се разделя с нещо толкова ценно за нея. Аз бях така, добре, сега как ще го приспивам това дете, през нощта как ще го приспивам? Тя вече беше започнала да се отказва от бибата, т.е. не да се отказва, глупости, да будна, реве, плаче, мрънка си, обаче бибата в устата. И осъзна, че тя тази биба вече не й помага така, както й помагаше преди половин година или преди една година. И така, запътихме се, накачулихме се в колата, тръгнахме за плаш и видяхме едно дърво, което едно смокиново мисля, че беше дървото. Спряхме, закачихме бибата, Амая беше много щастлива, аз бях супер наплашена, сестра ми тъжна, Наум, не знаеш ли той какво се случва, какво го чака сега. И така, детето щастливо, цял ден се хвали. Оставихме бибата на дървото, на обяд заспа в колата. И дойде този сублимен момент да се приспива вечерта, като тук отварям важна тема, че Наум го нямаше. Наум беше на нощни снимки и беше взел единствената ни кола там. Така че притеснението у мен беше, че дори тя да изпадне в някаква много сериозна истерия, аз няма как да й дам, няма как да изведа. Но така, тръгнахме да направихме си вечерната рутина, с пъзели, бани, вечери и така нататък и се качихме горе. Тя почти беше заспала, докато в един момент тя си отвори очите и започна един неистов плач. Една истерия, която продължи много дълго време. Така си бях наложила, че няма да се откажа, защото за мен ключа към махането на бибата е най-вече в родителя. Детето е стресирано, детето му е мъчно, но родителя трябва да бъде тук много силен, да не мисли за себе си, да не мисли за собствената си психика и собствените си нерви, а да си каже, че това е момент и че от него зависи. Та бях много надъхана, че няма да се откажа. Амая плака в продължение на 2 часа, като аз не й пуснах телевизор и не й дадох мляко, защото тя никога не е свикнала да заспива с мляко. И тук е важно да кажа, че е много важно да не създадем успореден паралелен навик на детенцето. Ако й бях дала мляко, тя може би щеше да заспи, не съм сигурна, но тя щеше да започне да го иска. В един момент просто си казах, че ще се предам. Казах на сестра ми да включи таймер точно 5 минути и ще се кача, ще изема бибата, защото не издържах, вече и физически всякак. При което Амая качи леничо и на четвъртата минута, една минута точно преди да свърши таймера, тя
заспа в ръцете ми. На следващия ден на обяд Амая заспа без пипка, просто се гушна, четохме книжки и заспа. Вечерта просто се гушна и заспа. Няма да ги забравя, сестра ми и Наум бяха долу и стояха тихо и просто не мърдаха, както те ми разказват. Само и само да чуят дали Амая пак ще изпадне в истерия. И аз слизам по стълбите и те, ама какво стана, бе, къде е тя? И викам, хора, тя просто заспа. Толкова щастлива бях, че изпих две мастики, ама ви казвам, отмък, просто да си го отпразнувам, че съм видяла Амая как заспива без Биба. Това беше пътя, по който стартира нашето приключване на Бибата. Разбира се, имаше дни, например два дни след това, тя се раздразваше. Но вярвам, че това е част от процеса. Вярвам, че родителя трябва да бъде силен тук и когато мине този първоначален стрес, този първоначална истерия и един родител е видял детенцето му как всъщност наистина нормално заспива без Биба, то може без нея и изглежда супер, аз бях забравила как изглежда детето ми без Биба, как спи, толкова беше красива и сладка. И ви казвам, че тогава ви става по-лесно. Казвате си и какво? Той живо, здраво, заспало е без Биба, няма е тази истерия, вече е нямало, поне веднъж е нямало тази истерия, защо трябва да продължавам да я давам? Така че бъдете силни, това е нашата история. Може да ви звучи смешно за някой, на някой може да му звучи страшно, но при нас беше стресиращо, защото подготовката беше голяма, беше дълга. И така, и на всеки родител му се иска детенцето му да мине през, по най-лесния начин през това. Но до ден днешен на Амая се хвали, че Бибата е на дървото. Радваме се, ръкопляскаме, казваме, че сме горди с нея, че тя е най-страхотната, че е най-голямата, че вече е кака. И тя наистина си повярва, че много е пораснала след като остави Бибата. Сега го работим също с пелената, с памперсите, да видим дали това ще се случи. Надявам се. Отново напомням за въпроса ни, но тук вече го допълвам. Напишете в коментар любимата игра на вашето детенце и коя смятате, че беше най-развиващата. И ако сте имали борба с Бибата, по какъв метод вие отказахте вашето детенце от Биба? Как се чувстваше то и как се чувствахте вие? Нека да окуражим повече родители, които смятат, че са достигнали до тази възраст на своето детенце, да се откажат, т.е. да бъдат силни и да откажат децата си от Биба. Абонирайте се за нашия канал, ако това съдържание ви харесва. Наистина стремим се всяка седмица да ви радваме, всяка седмица да създаваме полезно и съдържателно съдържателни видеа за вас. Желая ви хубав ден, хубава вечер, поздрави от нас, до скоро!